Информационната и химическа среда, в която живеем, е неописуемо замърсена от собствената ни дейност. Тъне в мизерия, отрови и бацили. Болестите са се превърнали в обичайно и нормално състояние за човешкото същество. Така изглеждаме отвътре, когато се появяваме на този свят. Приличаме на коралов риф, чист и действен. Непокварено от желанията на егото за още храна, още алкохол, още наркотици, още страдание. Такива ставаме в последствие. Носим следите на дългогодишна несъзнателност и съпротивление на принципа на хармонията. Това са ефектите от практикуване на егоизъм или несъзнателност, както също се нарича. Храната, която ядем, трови телата ни, въздухът, който дишаме, водата, която пием, а когато тялото е замърсено, замърсен е и умът, замърсен е и духът и човек не може да постигне просветление за принципът на любовта. Токсичността на заобикалящият ни свят тежи и хвърля гъста мъгла над истината. Дърпа духа надолу. Тялото страда и не позволява на ума да се извиси и да познае истината. Токсините в телата ни са като перде, което стои между нас и прозрението за принципа на единството, т.е. между нас и свободата ни. Медицината днес разполага със средства за лечение на тялото ни, които ни правят още по-болни. Много от нас отдавна усещат, че не могат повече да замърсяват тялото си и търсят алтернативи. Алтернативи има. Днес разполагаме с апарати, които буквално правят дренаж на организма ни. Измислени са и машини, които пречистват храната ни от паразити и бактерии, причинители на всевъзможни болести и знайни и незнайни разположения на физическото тяло. Стигнали сме и до много алтернативи на фармацевтичната медицина, които многократно превъзхождат ефективността на стандартните лекарства. Можем да почистим земния си храм както по естествен път с различни билки и диети, така и с помощта на технологията.